крокодила се ядоса, че присмива му се лоса. Гущер викал му зелен, смеял му се всеки ден. Но крокодила не обича някой тъй да го нарича и реши да го накаже, номер да му спретне даже. Изкопа дълбока яма, отгоре я покри с слама и зачака хулигана да му падне в капана. Ето го, дойде отново да се смее наготово, но не знаеше юнака този път какво го чака. Натресе се направо в ямата, отгоре се изсипа сламата. Крокодила през сълзи се смя, чак корем го заболя, а засраменият лос тръгна си с обесен нос. От тогас не му се нрави с крокодил ще ги да прави.